Отварям по един мистериозен подарък всеки ден до Коледа, ден 12. Нека видим какво имаме днес. Това е за утре. Ето го. И днес да видим какво имаме. Прилича на ядки или на нещо подобно. Доста едри неща, не знам, може да не са ядки. Много готино. Това са някакви протеинови хапки. И изглеждат доста интересни. Има общо 3 вътре, така че да ги пробваме. Доста са меки и вкусни, което е очудващо, понеже в повечето случаи протеиновите барчета са доста по-твърди на консистенция. И много ми напомнят на някакво такова десертче, което съм ял българско, обаче не мога да сетя какво беше. Последвайте ме, ако искате да видите какво ще ми се падне утре.